И следващия поздрав е специално Ихалме Кенге за Баджи Амет, за Чичо Амет, стара магазин, който не го знае. Неговата жена, Чичо Коли от Сиемка, там неговата компания специално за Патанаски. И така, дами и господа, следващия музикален поздрав е специално за Марино, за Алеша, за негова компания и прочие. Е следващия музикален поздрав. И Барваланги, Барваланги. На здраве на всички, камерата снима! Най-добрият оператор от Алани! Няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна инерция. Емо! Направи на всичко, вземи парите! От твои редовно имаме право. Най-добрата фирма на Скане. Най-добрата фирма.
noć, ne znam kada si ti, što tragna poddašta, što skitam izgleda, i v nošnija ad, razplakani od smjah, što šepne s moja glas, peva, primenila. Така, tu si bio tamo kolos. Zdaj se ima. Поздравя, такой поздравя пеперенima ja. И кака Таня, с един хубав кючек. С един хубав кючек, Донка. Специално за 35 на стипендия. Таня, ти кажа, че тя не бъстани, сестра. Слава на Господа. Бог да благослови. Братио, поздравява със следващия кючек. Специално икономски пенеги! Тридци бета поздравява с тридци! Шпали малък на Рилпус. И Калчуско чао. Да, 10 лева пожелава на малите да са живи и здрави. Първо да имат една мъжка рожба. Ояшкос. Слави Трибунов, който не ми знае. Ояшкос. Да, 10 лева и той пожелава живот и здраве на малите. Ояшков пожелава живот и здраве на малите, да са живи и здрави. Лачко, че тяма. Чекай, кало брако!
И така, ами господа, чудата пихачка. Така, вземам се малко да работя по-сериозно. От тук нататък почваме жега, кичъци до сутринта. Дами и господа, за вашето добро настроение ще се погрижа аз лично. Стиче е Сайо, моля се Сайо, моля не череш. И така, следващия музикален поздрав е директно от Исландията. Искам всички гвардейци, музиката намалява малко. Искам всички гвардейци, Обудик, Ушков, Асене, специално ти се бията лакани, също аз лаканя. Искам всички гвардейци, да отправям всички гвардейци, също и от мене, от ти се миката така. Дами и господа, ние трябва да покажем, че гвардейци се държим. Казах абсолютно Окънес, Окерим, Отоман, Околес, Матачук, Компотъски, Компотинай, Арата си зуми, Кописка. Да заповядат на сцената, казах. Всички гвардейци, Яшко, Овши, Яшко, ало. 21-и Яшко скерва също Кръщенка. Ще му свира 3 звезди от Байрам. Туда са всички казах, всички. Може му както путана сара, кичекчета, ала. Диче, от козарите ги чека.